Здравейте, маяци, аз съм Крейзияр, а вие сте с моята рубрика Гейминг новини. Нека започнем. Конкорд умря. Официално спряха сървърите на 6 септември. След като играта получи множество критики от геймери, дебютната игра на Firewalk се издъни жестоко. Няма официална цифра, но според изчисления Конкорд продава едва 25 000 копия за PC и PlayStation 5. Това е изключително зле. Това е дефиницията на провал. Поради тази причина Sony решиха да спрат сърверите и да върнат парите на всеки геймер, който си е закупил Конкорд. Не е ясно какво е бъдещето на играта, но за момента разглеждат вариант как да я върнат на пазара. Дали ще е безплатна, дали ще има PvE компонент, както обещаха Overwatch 2, никой не знае. Можем само да гадаем. За сега, това, което ще видим от Конкорд е в предстоящия сериал Secret Levels. Респект на Sony, че слушат и няма смисъл да отлагат неизбежното. Black Myth Wukong с над 18 милиона копия. Потвърдиха и официално експанжен за дебютното заглавие на Game Science. Много малко игри в историята на гейминга пожънват такъв масивен успех, толкова силен старт като Black Myth Wukong. Само 3 дни след премиерата й бяха отчетени 10 милиона копия, а вече са цели 18. Меко казано изумително. Затова се превърна и в най-добрата синглплеер игра в Steam, побеждавайки Elden Ring и Cyberpunk 2077. Бюджета за разработване бе само 70 милиона долара и се разработва от повече от 6 години и сега се докладва, че печалбата е над 800 милиона долара. Ето какво може да се получи, като се даде нужното време, а не се бърза и издава на конвейер. Сега Black Myth Wukong изостава само от GTA 5 на Rockstar, която спечели 1 милиард долара през първите си 3 дни. След това Call of Duty Modern Warfare 2 от 2019 година, която спечели 1 милиард долара за 10 дни, и накрая Hogwarts Legacy, която спечели 850 милиона долара през първите 2 седмици. Според главния външен инвеститор Даниел Ву, играта може съвсем спокойно да стигне 30 милиона продадени копия и да спечели още много пари с помощта на експанжен, който вече се разработва. Wukong доказва не само, че имаме първокласни възможности за правене на игри, но също така можем да разкажем добра история с китайски елементи. Това каза Ву. Няма подробности около какво може да има в експанжена, но според слухове ще включва Буда и Нефритен император, заедно с Биг Крал. Да очакваме анонс по някое време през лятото на 2025 година. Колко ви кефи Black Myth Wukong? Скоро ще обявят Spider-Man 2 за PC. Става дума за официална версия на играта на Insomniac Games, тъй като вече съществуват неофициални версии след масивния лик на файлове на студиото. Един от най-надежните ликари в индустрията, Special докладва, че е забелязано Sony да сваля нелегални портове, след като 8 месеца не бяха взели никакви мерки. Според него, това е индикация, че скоро ни очаква анонс за официален порт за компютър на Marvel's Spider-Man 2 и има голям шанс да се случи по време на следващия State of Play, който се очаква да бъде този месец. Ако наистина се случи, очаквам началото на 2025 година PC Master Race да имат възможността да се насладят на хитовото заглавие на PlayStation. Но къде са DLC-тата? Много геймери изразяват недоволство, че все още няма никаква официална информация по този въпрос. А дано на State of Play да обявят нещо. Все пак Spider-Man 2 продаде 10 милиона копия за 4 месеца, което хич не е малко постижение. Стискаме палци. Режисьорът на Devil May Cry напусна Capcom. Това се случи в края на август, след 30 години в компанията. Хидеаки Ицуно е обожаван от геймерите, защото той е отговорен освен за DMC поредицата, но и за Dragon's Dogma 2, която излезе по-рано тази година и доста хора определят за претендент за игра на годината. В края на август 2024 година ще напусна Capcom след 30 години и 5 месеца. Това сподели Хидеаки. Ицуно ще продължи да работи в гейминг индустрията, като ще се стреми да създава игри, които са също толкова забавни или дори по-забавни от тези, които той вече е създал. Звучи трудна задача, имайки предвид колко висока е летвата, но вярваме, че легендарният режисьор ще се справи. Още през септември започва работа по новият му проект. Пожелаваме му успех и ще очакваме с нетърпение. Нов Bloodborne проект. От години геймерите жадуват за нова част, ремастър, ремейк, PC версия, каквото и да е, стига да има същата магия като първата Bloodborne. PlayStation редовно вдига надеждите, я нарочно, я не, но гейминг гиганта нищо официално не обявява на този етап. Според надежден ликър, все пак май ще видим нещо свързано с Bloodborne. Daniel RPK
който отскоро се занимава с гейминг ликове, но преди разпространяваше вярна информация от света на киното, заяви, че е дочул, че нов Bloodborne проект се разработва в момента, но не знае дали е продължение или ремастър. През последните месеци все повече и повече лекари споделят, че нещо се случва с Bloodborne, така че рано или късно ще се завърне. Някои геймери не могат да чакат и даже се подготвя фенски PC порт на Bloodborne. Миядзаки, създателят на оригинала, много желае From Software да работят отново по Bloodborne, но правата са в Sony. Всичко зависи от тях. Bluepoint, създателите на Demon's Souls Remake, работят по оригинална игра, така че дали няма да направят Bloodborne 2? Може само да измислиме луди конспирации, така че нека си чакаме за сега. Lies of P2 ще копира Elden Ring. Поне относно дизайна или по-точно продължението на Souls-like играта ще бъде с отворен свят. Оригиналът се продаде изключително добре и не е изненада за никой, че разработчиците от Neowitz наскоро обявиха продължение, което ще върви на Unreal Engine 5. Иначе според обява за работа научаваме, че Lies of P2 ще следва примера на Elden Ring и ще бъде с отворен свят. В въпросната обява се търси човек, който има богат опит с игри с отворен свят и трябва да е запознат с създаването на екшън, разработването на инструменти и разработването на мини игри. Информацията за продължението е доста оскъдна, но имаме няколко мрачни артворка, включващи потънал кораб в ледени води. Звучи интересно. Играли ли сте Lies of P? И какво се надявате да видите във втората част? Отмениха Crysis Battle Royale игра. Предполагаемата причина е, че студиото желае да се фокусира върху Crysis 4, която беше обявена в началото на 2022 година и нищо не знаем и не сме виждали от нея от тогава. В интернет може да откриете геймплей на незавършената версия на Battle Royale играта, която щеше да се казва Crysis Next. Не се знае от колко време се разработва въпросната Battle Royale игра, която така и не обявиха официално, но определено нейното прекратяване е добра новина за феновете на Crysis. Кога ще видим най-накрая геймплей на четвъртата част? Можем само да гадаем. Коя ви е любимата Crysis игра? Очакват ни Alan Wake и Control филми. Може и сериали. Зависи какво решат от Remedy Entertainment и Annapurna Pictures, след като обявиха съвместна работа. Какво включва сделката? Annapurna ще осигури половината бюджет за Control 2, а Remedy ще предоставя правата за филми и сериали за Alan Wake и Control. По-голямата част от печалата на Control 2 ще отиде при Remedy, а от филмите и сериалите при Annapurna Pictures. Control 2 ги обявиха през 2022 година, а по-рано Remedy обявиха, че проектът е в цялостна продукция и екипът разработва играта до ранно функционално състояние от началото до края. Тоест да не очакваме играта да е готова в близките 2-3 години. Кое искате да видите първо да бъде адаптирано, сериал или филм? Alan Wake или Control? Това беше част от най-интересното в сцена на гейминга от последните 2 седмици. Ако желаете бонус новини, прочетете пинатия коментар. Ще се радвам да ме последвате във Facebook, Instagram и TikTok. А ако ви харесва този епизод на Гейминг новини, ще се радвам да оставите някой лайк, да коментирате, да споделяте с приятели познати и ако сте нов в канала, ще съм благодарен да се абонирате и да кликнете камбанката, ако желаете още такива видеа и много други. От мен, Crazy R. До следващия път, чао!